Здравейте на всички! Добре дошли в моят YouTube канал. За първият ми клип избрах да посетя едно студио в град Арман, Северна Ирландия, при двама души, с които имах удоволствието да се запозная. Това са Наталия и Георги, на които искам да благодаря, че бяха така добри да заснемем процедурата, за да може да видите и вие какво представлява скенер терапията. Това е студиото. Добър ден, здравейте! Здрасти! Приятно ми е да се запознаем. Георги, за вас приятно ми е. Приятно ми е. Здрасти! Аз съм Наталия. Много ми е приятно. На мен Радвам също. се, че съм тук при вас. Как го чувстваш? Мога ли да увелича още малко? Може съвсем леко. Така, добре ли? Може още малко. Така значи. Тук също цено. Леко като мръвучка не се, Да, се чувства. Да. А тук от тази страна също леко от другата. по-силно. Да го намаля или можеш да го изтърпиш? Така, Може би съвсем леко. ще го намалим. Да. Така? Така да. По-комфортно. Добре. Тук? Супер, добре. Тук? Добре. Добре. Сега тук открихме леко отклонение. Ще пуснем доза и реално с скенер успяваме да направим и диагностика и терапевтичната процедура буквално едно след друго. В момента тук локализирахме зоната на кръста от ново отклонение. Пускаме доза. Тук може да видите реакцията на организма след предходните дози. Това е в резултат на възпаление в тази зона.
пропуснахме да кажем, че в момента сме в хода на 3 пътеки и 6 точки. Тази методика. Реално ще окрепим целия организъм и ще през целия гръбнак и всяко едно нервно окончание, като наблегнем в кръст, където са и основните оплаквания. Около 6 месеца с много силно главоболие беше и решихме да пробваме с скенър, тъй като има доста апликатори. Има и за скалп, който е гребенче. И направихме около 2 процедури. 2 процедури направихме по скалпа. Главоболието спря тотално вече втора година. И не се е налагало да повтаряме даже процедури. В този момент просто всякакъв вид лекарства, лепенки за мигрена, медикаменти, чека, просто по време се да съм отварвал. Да, от медикаменти и работа за сметка на просто скенера спаси. той Може да разкажеш и за твоите камъни в бъбреците, как ги пробихме. Но да, също се бях с много сериозни бъбречни кризи. И да, и като напуснах от болницата, установих се, че има доста камъни. И Единия по време беше на запушил. обучението ми, да, беше ми запушен единия бъбрец. И по време на обучението още бяха споменавали в практиката на други пациенти, така че са успявали да разбиват камъни в бъбреците. И решихме да пробваме. След всяка една процедура, урината беше помътняла, т.е. с доста песъчинки, което също беше нещо, което много ми спечели. И после като изкара вече самия камък, Да, той беше закладен. да, и беше на дупки, където сме минавали с самия уред и направо го е продукчил такова, се раздробила целият камък. Продължаваме да откриваме способности към вече в нашата лична практика. questo c'era без крем, без крем. Все на вътрешно някой те масажира. Някъде е силно. Рискът е подръпване. Се лепи кожата за капка. Това е признак на апарата, че е буквално за място, където има нужда да се. Реално може и на този принцип. Където лепва, просто продължаваме. Това е голямо нещо. Правилно. Врата реагира най-много. Не става. Цяло чувствително съм. Може усещане? Не. Къде започваме тогава? Не се започваме сега. Може малко. Да намалим? Да. Това е силно, но нека си така. Това е точно на днешното окончание.
леки. Добре. Да го чувстваш. Готови сме. Приключихме за днес. Как се чувстваш? Като ставам все от сън. Сега се опече хубаво, защото времето е ирландско. Да. И очакваме отзиви да чуем тази вечер. Със сигурност. Ще ви пиша и ще ви кажа така ефектът е вау. Има минимална вероятност при някои пациенти се случва да имат леко обостряне в рамките на по-късна вечер за около 15-20-30 минути. Това не трябва да буди повече притеснение. Да. Това е просто реакция на самия организъм, но в Да. повечето случаи се случва така, че хората се чувстват отпочинали, нали, смисъл след самата процедура. Знаеш ли? Много благодаря за всичко. За нищо.